който е прост индеец и книжовник. Едва на 42 годишна възраст с помощта на Юрий Ганелин той успява да се отласне от гръцкото влияние и да се посвети изцяло на българската идея. В началото той е безсърчен от келейното образование, защото смята, че в него има рутина на обучението, но също така смята, че за светското образование липсват школо и учители. Най-важната идея, която Васил Априлов създава, е свързана с създаването на първото изцяло българско училище в 1835 година в своя роден град. Огромен е приносът му за развитието на българската етнография, защото с помощта на свои съмишленици, между които е Захари Слуша, Неофит Дрилски и Рени Попович, развива активна дейност за събиране на фолклорни и етнографски материали. Гимназията в родния град Габрово носи именно неговото име, а освен това Васил Априлов желае да създаде и първата българска печатница в своя град. Най-важните произведения са Деница на новобългарското образование в 1841 година, в която проследява създаването, развитието и състоянието на българското учебно дело. Важното за това произведение е, че всъщност в края му думата българин е сменена с българин. Има идея да пише и грамоти за българските царе, но създава и брошурата мисли за сегашното българско учение, в която засяга характера на българския книжовен език. Въпреки че умира за път към Одеса, по-точно в Галец, костите му до ден днешен се намират в Габровската гимназия, на която той оставя цялото си състояние. Така, следващия важен произведенец е всъщност жена. Тя е Анастасия Димитрова, първата българска светска учителка от епохата на Възраждане. Важно да споменем, че и в онези далечни смутни времена е имало кой да се погрижи за женското образование. Това е била Анастасия Димитрова. Тя е родена в Плевен, в бедно семейство, но това не попарва желанието и стремежа към знания. Първоначално учи в Калоферския девически манастир, а по-късно през 1843 година основава първото девическо училище в своя роден град. Там през 1845 година учат около 90 момичета от различни краи на България, като на Плевен, Ловеч, Троян, Търново, Враца и много други. След като се омъжва, тя напуска образованието, но посвещава още години от своя живот на това велико дело. Т.е. тя обучава 10 момичета в своя дом. Нейните бивши ученички също продължават делото и защото след завършването на образованието се прибират в родните си градове и създават училища, но и преподават в домовете си на други деца. Затова тя посвещава 50 години от своя живот на това дело и заслужено е била помнена и прочута из цялата българска земя. В София първото девическо училище отваря вратите си през 1858 година благодарение на Сава Филаретов. Братя Милдинови са родени в село Кукуш. Най-важното за тях е, че те успяват да реформират образованието в родния си край. Работят в Охрид, Струга и Витоля. Важна част от дейността им е създаването на сборника Български народни песни от 1861 година, в който се разгръща многообразието и богатството на българския народен фолклор. В него влизат гатанки, детски песни, юношески фолклорни и любовни фолклорни песни. Особено с последните две, българската култура излиза от историческата, културна и езикова анонимност. Те се тълкуват като стремеж към безспорни ценности и образованост. Техни съмишленици са Любен Каравелов, Марин Дринов, Найден Геров, Сава Филаретов и още много други. Стиховете на Константин са печатани в различни български вестници, като примерно Български книжици, Бисера, Желание, Клетва, но също така в сътрудничество с Георги Сава Раковски са печатани и в неговия вестник Дунавски лебед.